Православната църква почита днес свети пророк Даниил. Името произхожда от иврит и се превежда като Бог е Моят съдия. Даниил е четвъртият от големите библейски пророци, заедно с него се почитат и сподвижниците му, тримата вавилонски отроци Анани, Азари и Мисаил. Денят се свързва с зимния празник на света Анна и с празника на свети Спиридон. Те допълват обредната идея за преход, за преминаване към нещо ново. Днес празнуват и жените, които имат малки деца или чакат дете. Бременните жени месят питки и ги раздават на близки и познати, за да мине по-леко раждането. Вярва се, че ритуалът ще запази децата от врялата вода и огъня, подобно на историята на хвърления в пещерата пророк, който бил опазен от Бог невредим. Днес празник имат всички носещи имената Данаил, Данаила, Даниел, Даниела и техните производни. Честит празник от екипа на телевизия Шумен.